Една приказка за танца, история, базирана на сън, написана от Жан-Пиер Александър Прибилоа, администратор на Балет Интернешънъл. Историята, приказката. Имало едно време, през една студена зима, ветровита и дъждовна, едно момиченце, което се връщало у дома от училище, срещнало фея, която й прошепнала: "Последвай ме. Виж онази голяма сграда. Виждаш ли онази дървена врата? Отвори я, може да се изненадаш, но зад тази врата ще намериш роза, книга, 2 ключа и златна кутия. Всичко това принадлежи на балета, който ти е непознат, разбира се, но има нещо, което липсва, и то е най-важното. Ако го намериш, тогава желанието ти ще се сбъдне. Ако обаче се провалиш, ще бъдеш принудена да се откажеш от мечтата си. Бъди сигурна, че веднъж щом отвориш тази врата, никога повече няма да можеш да се върнеш назад. Мога да ти помогна само сега, после ще трябва сама да намериш липсващата част, която е най-важната от всички. Пази се, тогава." Като каза това, феята изчезна. Момичето не можа да не се поколебае в началото, да, и всъщност беше изплашена. С толкова много удивления, смесени с страха от това, което феята беше прошепнала, и от нейните магически думи. Накрая тя отваря вратата и влиза. Докато върви, след няколко крачки, намира розата на пода. Уханният аромат на тази роза беше наистина специален. После, на няколко метра разстояние, намира 2 ключета на ключодържател с форма на златно сърце. Продължавайки по един дълъг, тих и тъмен коридор, тя стига до края и намира заключена врата. Използва първия ключ, като го завърта 2 пъти надясно. Но всичко това беше напразно, вратата не се отвори. Тогава пробва втория ключ, 2 пъти наляво, и изведнъж вратата се отваря. Влиза, върви и се озовава на голяма сцена в театър. С прожекторите, насочени към нея, в центъра на сцената, заобиколена от тъмнина, тя се обръща, върви от едно кулиси към друго, но едва успява да намери златната кутия. Отстрани на сцената имаше пиано, затова тя остави розата и ключа там. На пианото, тя отваря дървения капак на клавиатурата, сякаш иска да свири, и там намира книгата. Това е първият том. Но все още липсваше един предмет, затова започна да търси между кулисите на сцената. Нищо. В бекстейджа всичко беше празно. Накрая, до оркестрината, тя намира златната кутия. Прави всичко възможно да побърза и да я отвори. Но напразно, беше заключена. Използва същия ключ, който вече беше използвала за вратата на сцената. Вътре в златната кутия имаше чифт палци и чифт меки балетни обувки. Първо пробва палците, но бяха твърде големи за нейния размер. Затова после пробва меките балетни обувки. Изненадващо размерът беше перфектен, сякаш бяха направени специално за нея. Тя застана в центъра на сцената и от златната кутия, чийто капак беше отворен, се носеше музика. Искаше да танцува, но не успяваше. Искаше да направи един пирует, но постоянно губеше равновесие. Опита се да скочи, но не успя. Чувстваше се много несръчна в движенията си. Намери всички предмети, за които феята беше говорила, но нищо не работеше както трябва. Накрая избухна в сълзи. След известно време, докато гледаше вътре в златната кутия, откри скрит двоен слой в капака. Трудно повдигна слоя, сякаш беше залепен, и най-накрая намери втория том. Отвори първата книга, том 1, на началната страница. С златни букви беше написано: "Това е книгата на твоя живот. За да станеш добър танцор, със сигурност ще станеш красив като тази ароматна роза. Но, подобно на розата, професионалната ви кариера като танцор неизбежно ще бъде кратка, подобно на жизнения цикъл на тази роза. Но не забравяйте също, че розата е наистина красива, но трябва да знаете как да боравите с нея. Розите имат тръни. Балетът няма благоуханния аромат на роза. Това означава, че често ще трябва да плачеш и да страдаш сред ежедневните предизвикателства. Само сълзите ще поддържат твоята роза жива по-дълго и ще я направят красива. За да отвориш сърцето си, като златното сърце ключодържател, ще имаш нужда от него. Първият ключ за твоята душа. Вторият ключ за твоето сърце. Златният сърцевиден ключодържател. Ще трябва да се скриеш вътре в него. Твоята сила, твоята мощ, твоята упоритост, твоята любов, твоята дисциплина и твоята танцова техника. Златната кутия. Ще ти трябва за дните на старост, за да пазиш големите спомени от успехите си в танца и аплодисментите вътре в златната кутия.
Под втория слой ще трябва да скриеш и заключиш цялата токсичност и негативност на хората, които са се опитвали да ти попречат да танцуваш. Но има нещо, което все още не си успяла да намериш, а то е най-важното от всичко. Така момичето плачеше и се вълнуваше. Все по-притеснена, тя започна да търси, прелиствайки страниците бързо, надявайки се и търсейки нещо написано вътре. Но в двете книги, том 1 и 2, нямаше нищо написано, всичко беше празно, само бели листа. Докато прелистваше страниците, сълзите й падаха върху белите и празни страници. Колкото повече сълзите й падаха върху страниците, толкова повече се появяваха печатни знаци. Накрая, на последната страница, тя намира написано: само с чистата любов към танца притежаваш главния ключ. Твоите сълзи разкриха последното нещо и в тази книга на живота пише, че ще станеш велика танцорка. Сега, когато си гледала, търсила и изследвала с цялото си сърце. Това е, което липсваше, чистата любов, същността на всичко. Пази я като злато и никога не я губи. Танцова приказка, написана от Жан-Пьер Александър Прибилова.